друга така трошачка. Багера не може да им насмага и викат булдозер. Да му да разриви малко и пак почваме. Това е, че. Това е трошачка в трошачка. И два багера. Арго. Разриват с булдозер. Се налага да чакам докато разруят. Пък е там отзаре багера, дет не може да смага да разрява. Caterpillar 320G. Зора нещо искаше да ни щупи трошачката. Айде пак. Колегата идва и зафащаме. Това е. Такова нещо не сте виждали. Булдозер да разчиства за трошачка. Пускай да зафащаме. Еги, един багер, втори багер, зарежда трошачка, зарежда трошачката Терекса. Един багер чисти на нас. Обаче нещо не може да се справя достатъчно бързо. Работа! Стой да правите малко. Давай, върти! Давай! Толкова зрета чакам, не му следиш да чистиш на купчината коза, ева.